Ето това се казва респект. Гледайте и вижте за какво става въпрос. Айде. Айде, да ви е сладко на всичките. Айде. Виж как си хапват. Да, изкривена. Нека да яде животното. Айде. Да ви е сладко. Ето, и ти. Виж, и тебята събрахме от пътя. И тебята храним сега. Айде, хапвай си. Много е сладко. Иди, ходи, тати, остай да хапва. Ето, виж как еде. Така. Браво. Нека да си хапват там. Да ви е сладко на всичките. Кажете ми, че не са умни. Виж, портата е отворена. Даже и не влиза вътре. Виждаш ли го? Виж къде седи. Виждаш? Виж, не влиза вътре. Тата идея нямаше ни затърдяна. Кучето в един през нощта от 100 метра ни надуши и дойде още на секундата. Донеси и приятелчето си отново. А по пътя от разходката към вкъщи намерихме и котенце на пътя, което реши да напоследва. Решихме да нахраним и него. Хора, 5-10 гранули няма да ма съборят. Въпросът е в човещината. Дано има повече такива от вас, които правят човещини, когато могат. А от мен за днес живи и здрави, до другия път.